Но викат само мен, бе. Видиш ли тук по тези стълби свърши, брат? Оле, яви ми се на конче, батко. Дай да запали го вестник да го обърнем. Яхай са, бе. Полега бъде. Дами и господа, приятели новодушенци, днес, 5 май 2013 година, водени от своята обич, Ирина Едрева и Николай Трифонов ви поканиха тук, за да потвърдят пред най-близките си хора, че поставят началото на едно ново семейство. Гнездо на обич, доверие и надежда. Уважаеми младоженци, в минутата преди да скрепите с подпис желанието си да станете едно семейство, съм длъжна да ви попитам. Ирина Стоянова Едрева, съгласна ли сте да приемете за свой съпруг Николай Трифонов Трифонов? Николай Трифонов Трифонов, съгласен ли сте да приемете за своя съпруга Ирина Стоянова Едрева? Да, ще я взема и ще я карам като мотора си. Ирина и Николай, вярвам, клетвеното изложение на вашите думи, приемам ви като потвърждение на желанието ви да бъдете едно семейство за винаги. Мило семейство, носете тези пръстени достойно. Тяхната светлина ще ви води по пътя, който вече сте си избрали. И нека все така да е безкрайно желанието ви да сте заедно. Вие, мъжът и жената, свято единство. Днес, утре и за винаги. Мой дядя ми го даде. Браво, браво, браво! Дай. Злобна за работа. Пушна време? Моля, пазиш обувките. Скоро ще Бохни бе! Моят глас се решава с това. Гръстник като жене! Нещо долу има сложено с този дергер. Единственият ред, като се да спаси нещата. Единственият ред, да спаси нещата. От този момент пред законите на Република България и пред закона на собствената си съвест, вие сте съпруг и съпруг. На семейство Николай и Ирина Трифонови, честит! Да почваме една друга ръка.
действа.